Ако искаш да отговори. Така, аз първата ми асоциация с гробищата са всъщност така положително натоварени, защото така още от ранна детска възраст съм ходила с бабите ми на гробище, понеже дядовците ми много рано са починали. И всъщност аз първо това, което свързвам е, че се хранехме там и мен винаги ми е било много вкусно. И другото, което така много ме впечатляваше, бяха надгробните плочи, защото така много интересни орнаменти имаше по тях и много обичах да се разхождам и да ги разглеждам и разбира се да гледам и снимките по тях и много се впечатлявах, когато виждах деца и се чудех как, нали, защо са там.